Здравейте, казвам се Светлана Ненчева, нутриционист съм и освен това съм координатор по проекта Generation United Movement. Този проект е насочен към изграждане на взаимовръзки между младото поколение, хората до 24 години и възрастните хора, като тук сме в клуба на пенсионера в Марково с едни прекрасни дами, които ме изненадват изключително много със всеки изминал път. Програмата е предвидена да продължи цял месец. В момента сме на предпоследната тренировка. Разбира се, ще продължим при добро желание от клубовете на пенсионера и след това изключително доволни са това, че разискваме здравни теми, това, че включваме физическата активност. Казва, че е изключително важно за тях, защото голяма част от тях са сами хора и включването в едно такова общество, където могат да си поговорят по тези теми, които обсъждаме, е изключително важно за тях. Тренировката е направена специално за дами на тяхната възраст, тъй като има много голяма специфика по това как се работи с възрастни хора. Там движенията трябва да бъдат много плавни, да обхванат всяка една става, да разтегнат всички мускули. Не правим никакви резки движения, всичко се случва изключително плавно. Упражненията са по-скоро рехабилитационни, кинезитерапевтични. Затова виждате как и дигат бавно краката от седнало положение. Другото важно за възрастните хора, всички упражнения е добре да се изпълняват седнали, защото голяма част от тях имат проблеми с вестибуларния апарат и за да опазим риска от залитания, падания и не дай се Боже фрактури, изпълняваме упражненията седнали. Що се включихте в проекта? Да науча нещо ново и за добавки и за себе си, естествено за гимнастика. Смятате ли, че е хубаво такива проекти като този или извън него дори възрастните хора да се събират и да спортуват заедно? Задължително. Много ми хареса на мен. Всичко. Как се чувствате чисто физически след тренировката, която По-бодричка. По-бодричка и движа крачетата по-добре. Какво те привлече в този проект и в работата с тези прекрасни дами? Като цяло ме привлече колко активни и колко усмихнати са жените. Те са изключително образовани на тази тема, което ми направи огромно впечатление и имат постоянни въпроси, интерес и най-вече искат да знаят повече. А това е най-важното нещо за нас, е да бъдеш информиран и да знаеш много за превенцията на тези проблеми, за които в момента говорим. Ти като треньор, какъв съвет би дал на възрастните хора за трениране? Да се движат, да пеят, да тренират колкото могат, защото движението е здраве. Колкото повече се движим, толкова по-бавно ще остареем. В момента, в който се родим, започваме да се движим. В началото махаме само с ръчички и краченца, после научаваме да ходим и през целия ни съзнателен живот ние трябва да се движим, за да бъде здраво тялото ни, за да бъдат здрави мускулите, ставите, за да бъде здрав мозъка. Възрастта не е оправдание да не се движим, напротив, напредналата възраст трябва да бъде стимул за още повече движение, за да можем да се чувстваме много по-дълго време, много по-добре в кожата си.